И какво са хора, какво са батки, аз съм Денис Хайдер и днеска съм с моя приятел Никито. Така, днеска ще ви представим 10 или 5 5, нали? Да, 5 глича, в които тези 5 глича са може би до някъде полезни и до някъде безполезни. Така, сега, Ники, не ги е нищо да правиш. Първият глич се намира в Pacific Bank. Ето, ето тук. В тази част и смисъл, примерно една от двете лампи трябва да си изберете и трябва да имате миниган. Отшотвайте едната лампа, целта на лампите е за да се движат така, е целта, смисъл, нали, да докосват тавана. Ако не докосват тавана, няма как да се клатят по този начин. И по този начин сега безкрайно може вашата лампа да се клати. Разбирате ли на какво ще да кажа? Също става и при всяка лампа, която може да се изберете. Така, нека да опитаме с тази. Виждате ли? Това, вижте колко е полезен глича. Да преминаваме към следващия глич. И така, хора, това е втория глич, който, нали, го показваме. Така. Значи, този глич е за влизане към една стена, който аз и една моя приятелка го намерихме. Ето, ей тук, не ме гърми, бе. И след това, смисъл, този глич е някъде тука. Нике, ела от тука. Ама без магарича, ела. Ете. След това, ако искате да ви знаете локацията... Ще си сваря мачетето от тебя. Окей. И елате е на тази локация, ето... Не, не ма би. Елате на ето тази локация, ето тука. След това, елате е тука. Тука. И слезте след това на земята, ей тук долу. Е тази стена, която виждате тук, е чисто куха и смисъл може да влезете през нея. Глича става от тук, ако не се лъжа, е от тук през това нещо малкочко. И смисъл, този глич е много лесен. Никела. Идвам. Ама ти си долу. Добре, къде си, бе? Горя. Се тая. Това аз съм долу, бе. Да, знал. От тази... Аз ти разбрах от къде си. Добре, бе, сета! What the freak. Да. Значи, след това, нали, от тази частица, ето тук, може да влезете през стената и смисъл тук може да направите the most wanted level и така по този начин, след като направите the most wanted, вие имате право да правите каквото си искате. А и също така и това е втора част към нали, друга стая, ако искате да се отделите от първата. Така, хора, това е третия глич, който ще ви покажем аз и Никито. Така, и този глич е как да се биете много по-бързо с ръце от обикновеното. Така, значи глича се става като с палеца си спамите, нали, хикса и кръгчето едновременно. И се получава някакси ей това. И смисъл, вие може да прибиете вашия противник, като го биете много по най-бързия начин. Дори и той да има ножка или бухалка, вие пак имате правото, нали, смисъл, по-бързо да го прибиете. Смисъл, и виждате колко е по-лесно. Също така, ако искате да прибиете противника си по-бързо, може да го прибиете с железен буксор, като извадите железен буксор и само два пъти с удар може да го прибиете. И така, хора, това е четвърти глич. И сега този четвърти глич, примерно казвам, че искам да се взема... да, черната маска ще се взема. И смисъл как се взема и сега ще ви покажа в днесния клип. Така. Първо, нали, както казах, нали, в четвъртия, така да го кажа, глич. Този глич ще ви трябва един приятел. Така. Първо, приятелят ви не трябва да прави глича. Второ, вие трябва, нали, смисъл да не ви гърби приятеля. И трето, трябва след да се стъпките, които аз правя. Така. Значи, трябва да отворите теракшен минуто, да отидете на стайл, да отидете на елементи клозик и трябва да го спамите 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Е така, хора, след като сте го наспамили това нещо 10 пъти, имате право, в смисъл, само седите и така и чакате да ви кикне времето. През това време моят приятел Васко
Сега, нали, смисъл, тук ще ви показвам какво да правите в този, нали, клип. И смисъл, сега ще забързаме клипа. Моля, разсладете се и гледайте се спокойно. А, и слушайте сладката музика. След забързането на клипа. Така, сега като ви кикне времето, трябва да натиснете хикса. Нали ще ви изпише kick it from the session, bang to eating to long to retro to GTA online. Така, натискате хикса и се джойвате в някоя рандом, така да го кажа, в сесия. И да, сега като ви спавне, ще ви спавне с дрехите. Освен това, искам да кажа, so, ако в момента го правите този глич и не е Хелоуин, по-хубаво не го сменяйте, не сменяйте дрехите, защото може да изтрие един от вашите аутфити, а може и по-зле, смисъл, ако е на Хелоуин, го правите това нещо на Хелоуин и е имате маската и такива глупости, тогава може да си го направите преспокойно, смисъл, този глич. Yeah. Straight off the plane, dropping a flame. Burn. A lot of niggas die due to these streets. A lot of mamas cry due to this beat. Purple Kush got me high. Don't wanna leave. See my daddy in heaven. Be the realest G. Ain't no bitch I got. She like my Tommy Boxer. Nigga, I ain't no boxer. I let that Tommy Boxer. И така, хора, вече имате официално този аутфит. След като имате този аутфит, моля, ако искате да се го сейвайте, зависи ако е Хелоуин, ако не е Хелоуин, но се извинявам, няма да се го сейвайте, за да не ви изтрие друг аутфит, просто ще го си го имате и няма да го сменете. Нека да преминава към следващия глич. И така, хора, следващия глич се намира ето тук. Измисъл, този глич, който, нали, ще ви покажа е сега, е как да влезете в едно нещо като купо. Така. Идвате на ето тази локация тук, това е Epsilon Program, нали, в смисъл се намира близо до моя апартамент, който е Tinsel Tower. И тук е Eclipse, а тук е Tinsel, нали, няколко преки надолу и ето тук сте. Сега може да се ориентирате по ето този рейс и ето тук. Нали, в смисъл, ето този имот или този имот тук и в смисъл ете са ориентирали тук. След това, изкачате се по стълбите и след това аз ще ви покажа какво трябва да направите. Така, след като дойдете ето тук, се взимате някой пистолет и трябва да се фокусирате върху ето това нещо, което прилича на купол. Сещате се за какво говоря. Знаете, тук е така. И трябва да се фокусирате много добре, да го научите. И след това влизате в него. Но, в смисъл, ако не ви се получи от първия или втория път, се извинявам много, но това трябва, в смисъл, малко време. И в смисъл, докато учите кое е правилното място, нали, в смисъл, за да влезете, ще е малко трудно.
И така, хора, след като влезете в този купол, намерим да се получи, ако не се лъжа втория път. Така, и след като влезете в този купол, имате право, смисъл, можете да килите. Смисъл, колкото си искате хората, които са в този, нали, смисъл, извън този купол. И видите, смисъл, нещо като гърмяща бариера, ако не се лъжа. И може да убивате всеки, който вие решите. Абсолютно играчи, приятели, и смисъл, може да ги тролите по всяко време, което си искате. След това, хора, това е петия глич. Надявам се клипа да ви хареса. Чайте малко. Ама вие на къде отивате? Нали ще направим още един клип бонус, все пак. И така, хора, това е следващия глич. Сега, взех един мой приятел и той просто трябва да ме бута, докато съм на тази перка, ето тук. И тази перка съм е взел от ей този самолет. Така. Давай, брат, бутай. Давай, просто бягай срещу мене. Така. След като вашия приятел ви бута, може смисъл някакси да ви кара с едно чисте на каручка или този сорт. И виждате колко е забавно и е много яко. И се чувствате като Thug Life. Така, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Моля, абонирайте се за канала ми, харесайте, коментирайте и ако имате още някакви идеи за гличове, моля, станете ми приятели в Facebook. Аз може после да споделя линк, ако не забравяте сел към фейса си. И също така, пак казвам, да се абонирате за канала ми. Обещавам, че снимам и още гличове, които са много яки. Та, това беше от мене, хора. Бай-бай, бичес!